Там той идва и миналия път, като бяхме на... Добър ден. Генерал,
Само на стена. Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости,
Ние днес имаме мечти, които можем да сбъднем само с общи усилия. Имаме каузи, които ни правят единни. Продължаването на строителството на автомагистрала Тракия е събитие, което вълнува всеки българин. Благодарим ви, че приехте поканата на българското обединение магистрала Трейс минути преди да бъде направена първа копка на лот 2 и да започне изграждането на нови 32 км от магистралното трасе. Позволете ми да представя официалните лица на трибуната, хората, които направиха възможен този старт. Министър-председателят на Република България Бойко Борисов. Министърът на регионалното развитие и благоустройството господин Росен Плевнелиев. Председателят на управителния съвет на агенция Пътна инфраструктура господин Божидар Йотов. Управителят на административна област Център Стар Загора господин Йордан Николов и областният управител на Сливен господин Марин Кавръков. Кметът на община Стара Загора, професор Светлин Танчев и кметът на община Нова Загора, Николай Грозев. Представители на изпълнителя Обединение магистрала Трейс, председателят на съвета на директорите доцент доктор инженер Николай Михайлов и главният изпълнителен директор на Трейс Груп Холд инженер Цветан Цонев. Добре дошъл и на негово високо преосвещенство старозагорския митрополит Галактион. С удоволствие казвам добре дошли и на заместник министрите на регионалното развитие Георги Прегьов и на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски и инженер Клаус Дитер Штоле, член на управителния съвет на агенция Пътна инфраструктура и на председателите на парламентарните комисии по регионална политика и местно самоуправление господин Любен Татарски и по транспорт, информационни технологии и съобщения господин Иван Вълков и народните представители от Сливенски и Старозагорски многомандатен избирателен район. Преди да поставим началото на новото трасе, което ще удължи автомагистрала Тракия с още 32 км, позволете ми да помоля негово високо преосвещенство митрополит Галактион да отслужи тържествен водосвет. Благослови високо преосвещаниче Владико! Слава свете единосущни животворящи неразделни троице, сега нини присно и во веки веков! Отец наш, Максим Патриарх Български митрополит Софийски, за Светейшия наш Синод, за високо преосвещение наш митрополит Галактион, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целият църковен клир и народ на Господа да се помолим. Господи помилуй! За православния български народ и за христолюбивото наше войство на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За тези, които плават, пътуват, боледуват за тяхното спасение, на Господа да се помолим! Господи, помилуй! За
ти, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като се изпомни всички свети, Пресвятата, Преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други и целия си живот на Христа Бога да предадем Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега, винаги и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смерти о смерть поправ, и сошли во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвих, смерти о смерть. Тебе, Христе Боже, опование наше, слава Тебе! Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущему гробе живот даровал. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Владико благослови! Воскресе из мертвих, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречисти, пренепорочен святеся Матери, Свети славни сехални апостол, свети славни допроповедних мучеников и живостюца нашего Никола, архиепископа Мирликийского чудотворца и всех святих помилати спасет нас, яко благе человеко любец. Амин. Благодень, святое, мирное, чите, здравие же и спасение, и во всем же благое поспешение подашь, Господи, святейшему Отцу нашему Максиму, Патриарху Болгарскому, святейшему нашему Синоду, Високопреосвященнейшему и Богопроизведенному митрополиту Свято-Старозагорскому Галактиону, со священным его клиром и Богохранимо его пастую, благочестивому православному болгарскому народу, правительствующему Синклиту и христолюбивому нашему войству, подашь, Господи, мир, здравие, жизнь, спасение и во всем же благое поспешение всем за присутствующим и труждающимся и молящимся с нами и празднующим праздник сей и сохрани их на многое лето. Спасение, но
воскрес из мертвих, смертвих сме поправ, и слушаме живот даровал. И нам дарова живот вечни, поклоняем се го тридневно воскресенью, Того поем и славим. Амин. Христос воскресе! Воистина воскресе! Много уважаеми във Възкръснелия Господ Иисус Христос, господин министър-председател на България, уважаеми господин министър на регионалното развитие, скъпи брати и сестри, Христос воскресе! Воистина воскресе! Паметен ден ще остане за нас Старозагорската епархия, старозагорските епархиоти, че в началото на най-прекрасният месец на пролета май, на 3 май, благославяме и изпросваме Божието благословение да се продължи лот номер 2, магистрала Тракия, и то в пределите, в прегръдките от Средногорието на престолния ни град Стара Загора в другата ни духовна околия Нова Загора. Независимо, че е в Сливенска област, но тази отсечка е в Старозагорска епархия. За нас ще бъде действително радост, щастие да продължи тази отсечка магистрала Тракия. Многоуважаеми господин министър-председател, ще се отпусна малко в история, колкото и кратко време да бъде. За някой ще бъде изненада, че 62-64 година като младеж ние сме носили латата, когато трасираха около тунела тази магистрала. Ние бяхме младеж юноша, днес сме в зряла възраст и ето, че ни се осъществяват тези мечти. И дай Боже, тук не можем да цитираме какво решил си друже в тези канари. Тукаш в Златно равно Загорие се надяваме, че бързо ще излезем от тресавището, което може би ще го има. Но когато се уповаваме на Бога, защото без Бога нищо не можете да върши, казва сам Богочовекът Иисус Христос. Колкото човешките сили да позволяват, без Бога е казал, без мене нищо не можете да вършите. Затова вие изпросихте Божието благословение за тази отсечка и нека Бог ви благослови, за да го завършите на пук на видими и невидими поднебесни духове на злото. Христос воскресе! Воистина воскресе! Стартирането в срок на строителството на лот 2 от автомагистрала Тракия е част от надеждата, че през 2012 година ние, гражданите на България, ще пътуваме по магистрала от София до Бургас. Днес, на 3 май, заедно с вас поставяме началото на изграждането на новите 32 км от транспортен коридор и най-важното – осигурено финансиране, което се осъществява от Кохезионния фонд на Европейския съюз и национално съфинансиране. Основните изпълнители на обекта са партньорите в сдружение СК-13 Холдинг, Пътно строителство Добрич и Виастрой Инженеринг. Очаква се още над 10 български компании да бъдат подизпълнители или доставчици. Използваме случая да благодарим на Държавната администрация в лицето на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и Агенция пътна инфраструктура за постигнатата координация при проектирането и изпълнението на всички процедури за обекта. Благодарим за доверието и предоставената възможност да изпълним строителството качествено и в срок и да защитим професионализма на българския строител. Позволете ми сега да дам думата на министърът на регионалното развитие Росен Плевнелиев.
Уважаеми господин министър, председател, уважаеми дами и господа, министри, депутати, кметове, областни управители, представители на бизнес организации, хора от браншови организации, профсъюзи, скъпи приятели, представители на медии, граждани. Ако политиците винаги изпълняваха обещания си в нашата държава, тя отдавна да е осеяна от множество магистрали. Вие колко министри обещаваха да се движиме в магистрала Тракия от Пловдив, от София до Бургас. Отдавна трябваше и за Олимпийските игри през 2004 година магистрала Струма да е готова, за да можем да се радваме и на това съоръжение. Много други опити бяха направени, но все пак малко по малко. Тази магистрала, която е мой връзник, нейната идея от далечната 64-та година, която от 71-та година е факт с решение на Министерски съвет, която от 75-та до 85-та се построява в отсечката от София до Пловдив, малко по малко и неумолимо пристига към Бургас и стига до своя логичен край, защото това наистина е не само възможно най-силната антикризна мярка, но и най-важната магистрала за българската икономика, която ще свърже в бъдещето 5 от 6 най-големи града на нашата държава. И ето вижте, от различните подходи на правителствата до сега идва едно ново правителство, което смело и откровенно излезе пред българските граждани и каза: въпреки кризата, която е толкова дълбока, въпреки липсата на пари, въпреки липсата на проекти, отчуждения, археологически процедури, оценки за въздействие, ние поемаме ясен ангажимент със срокове. И още от септември месец 6 министерства работиха денонощно, за да можем днес да излезем гордо пред вас и да кажем: магистрала Тракия върви по един друг начин. С всички необходими процедури, така че да се гордеем с тази европейска магистрала. И разбира се, използвам случая, за да благодаря на стотици експерти в тези министерства, да благодаря на много организации, които помогнаха, за да можем да извървим за 9 месеца нещо, което обикновено и нормално трае 3 години. Тук нататъка ни чакат още 2-3 седмици за мобилизация, подготовка на строителството, изплащане на аванс и самият старт. От тук нататък ни чака и лот 3, който е в много активна фаза и се надяваме в края на юли, началото на август да започне да се строи, и разбира се и лот 4. Това, което може да очаквате от нас, е отговорно отношение и пълно приоритизиране, защото това правителство на България дълбоко осъзна, че тези магистрали са кръвоносната система на нашата икономика и независимо дали е туристическа индустрия, дали е всякакъв друг вид индустриален аутсорсинг, предприятия, региони, градове, техният потенциал и бъдещето на нашите деца зависят от това, което ние днес правим тук. Благодаря на всички за подкрепата и с Божията помощ след 25 месеца да се видим отново тук. Благодаря. Думата има доцент доктор инженер Николай Михайлов, председател на съвета на директорите на Обединение магистрала Трейс. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, депутати, областни управители, кметове, уважаеми колеги и приятели. За да се стигне до тази поръкопка, трябваше да минат 6 месеца и множество провалени процедури. И затова най-пред като гражданин бих искал да благодаря на правителство в лицето на министър-председателя, на министрите на регионалното развитие, на Министерството на транспорта, на представителите на Агенция пътна инфраструктура, които само за няколко месеца успяха да проведат тази процедура с решен изпълнител, да решат проблема с финансирането. И всъщност да може днес да се съберем всички тук на тази първа копка. Бих желал да припомня, че лот 1 от магистрала Тракия беше изпълнена от Трейс Груп Холд. И минаме през много перипетии, през изключително много проблеми, които решавахме. Всичко това е един богат натрупан опит и затова към днешен ден, в ситуацията, в която сме, и гледайки тази техника, която имаме, която е доставена, между другото, към днешен ден сме договорили още 150 автомобила тежки, които до месец и половина ще бъдат на обекта. Което беше немислимо преди... Колко години правим първата копка? Преди 5 години на лот 1. Така че този богат опит,
това, което всичко сме придобили, сега ще бъде предпоставка и е предпоставка ние като строители да заявим в, пред правителството, че сроковите, обявените срокове от договора и цената, която сме заложили, ще бъде изпълнена. И накрая бих пожелал на всички колеги, които ще работят на магистралата, много здраве, много късмет, много безаварийна работа, а пък на главния изпълнителен директор на холдинга Ежедир Цонев бих пожелал това, което каза и министър-председателя, да ни покани предсрочно за рязане на лентата за лот 2. Така че с още 32 км да стигнем до морето. Благодаря. Думата има министър-председателят на Република България Бойко Борисов. Здравейте, Вика. Господин кмета, областен, депутати от всички партии, колеги министри, заместник министри, разбира се, всички, които сте тук. Аз ще почна с това, че Господ ни е дал живот. Тази отсечка е взела най-много човешки животи от цялото трасе от София до Бургас. Всяка година тук ние имаме десетки загинали, хиляди инвалиди. От 64-та година владиката каза, че се говори по тази тема. Хубаво е малко да върна историята за няколко правителства подред. Обявяваха магистралата като почти готова, но така си вършиха работата, че дойде време ние да правим първа копка. За наше съжаление, те продължават да пречат. Само на тяхното внимание искам да кажа, че когато дойдох, магистрала Тракия нямаше строително разрешение. Значи изобщо идея не са имали да правят нещо. Само са ви лъгали. Няма, като нямаш строително разрешение, няма какво да правиш. Нали така обаче? Така. Искам само да дам един малък пример в цифри. Колко струва 1 км магистрала в евро в Германия? 19 милиона евро. В Чехия 19 милиона евро. Австрия 10 милиона евро. Унгария 11 милиона евро. Румъния 27 милиона евро. Албания 10 милиона евро. Гърция 10 милиона евро. В България 2 милиона и 200 хиляди милиона евро километър. Затова се връщам към строителите. Нито ден повече, нито лев повече отгоре на тази цена, защото това е начина да докажем на Европа, че българските строители, българските фирми работят и качествено, и бързо, и на значително повече по-ниски цени. А за европейските данъкоплатци, тъй като по тази програма на Европейския съюз върви магистралата, че когато става въпрос за парите на данъкоплатците от Европа, ние сме в пъти по-пестеливи на техните пари. Затова очакваме Брюксел да толерира всички наши действия в тази посока. Пожелавам на министъра и на неговия екип много бързо да придвижи и следващите лотове. Това, че в момента БСП чрез Младен Червеняков продължава да ни спират и обжалват строителния надзор и не са си платили 50 лева такса. 50 лева такса да забавят работата още с 10-ти ден. Ако няма да им дадем да събереме пари, да им дадем 50 лева, те умишлено се я внесли, за да печелят време. Но дори да се опитат да продължат с бойкота, ние ще сложим временен строителен надзор, така че сроковете ще ги изпълня. Чрез вас, уважаеми медии, искам да предам на българите и в този регион, а и в други, че средата на 2012 година магистрала Тракия, магистрала Люлин, магистрала Марица, метрополитена на София, ще им го предоставим като транспортна структура.
правим всичко възможно в този период. Два лота на Струма, Диканите, Дупница и от другата страна Сандански, Петрич, да станат готови да проектираме, защото няма и проекти, разбира се, както можете да се досетите, не е трудно. На другата част от магистрала Струма, която е изключително важна, дефилето, Кресна, северната тангента на София, София-Ниш. Разработваме схема и за магистрала Хемус. Така че, това е не само кризисна мярка. Това са работни места, това е техника, това са данъци върху тях. Но всичко това го правиме на първо място, заради живота на хората. На тази магистрала си дали живота, тази липса, на тази ливада, която е трябвало много отдавна да стане готова, са загинали хиляди българи. И хиляди са станали инвалиди. Това значи десетки, стотици, хиляди, дори семейства за тези десетилетия са неработоспособни. Пожелавам ви да сте живи и здрави. Моля тези, които тази година и до година лятото ще пътуват на море, да бъдат търпеливи. 2012-та ще вървят. Атакуваме за 60 дена и възела на Велико Търново. 4,5 милиона, вече сме превели аванса. Разбрали сме с фирмата за 60 дни работни, така че поне и тази част там да отпушим. Тео Владика, ако позволите, вие ще завършите да благословите, а само да кажа да сте живи и здрави. Моля официалните лица да пристъпят към ритуала за първата копка.
като нас. Кой първи май да празнува? Да, добре, а ви? Аз ще потеглям. Да, кажа. Дали говорихме там? Само секунда, тези, които са на... Глебне ли? Нека от АПИ да дойдат да му чете деца. Елате вие с АПИ и каските, ето тези там. Каските? Виждате ли, тук има чета с каски на АПИ. Това е изключително часа. Тези хора, които ги виждат с тези каски, 24 часа ще стоят през цялото време на сега. Тъй като лично министъра Беленко и агенцията на Остров Тимор за ников час от този срок и проблем на цена в изпълнение. Понеже ние не искаме да сложиме 2012 година, както завари Люри с магистрала. Знаете как е завари. Прямо планината за Надив. Всеки ден ние ще знаем какво се прави на магистралата. Всеки месец ще знаем какви сме в сроковете. Всяка 6 месечи и години, ще знаем точно какво ще. Министър Плевнелиев направи едно малко уточнение тази сутрин. Министър Плевнелиев, тук е питайте тогава, аз не съм говорител. Понеже вие казвате, друг въпрос имате ли? Господин премиер. Може ли в Еванс да кажеш някоя добра новина? В сряда, живот и здраве. Господин премиер, намираме се в съседство с Светлички Стара Загора, което от години бездейства. Кога ще бъде ли отдадена на концесия? Областни и кмета, не мога да говоря по тема. Нито лекс обаче казахте, господин премиер, но е възможно да има форс-мажорни обстоятелства. Кои са те? Какво би могло да оскъпи строежа на магистрала? Дайте ни път, ако обичате. Лот 3? Лот 3? Къде се сега? Нещо на Стара Загора, може ли? Кмета и област. Път ни дайте, ако обичате. Обичате. Генерал, как си? Добре съм. Писал съм три указите, мога да черпиш.
На всички. Живи и здрави. Аз съм живи и здрав, честит. Мете, извинявай, че няма да дойда на кухня, ама трябва да се прибирам. Майде, си живи и здрави. Летището от Стара Загора ме питаха какво е положението да мога да ви докладвате да видим някакви Здравейте, радвам се да видим. Първият прогнозер за наша сметка как е. Преди да е платен. Петто ли за антикризисни? Не е от уважение. А те просто искам всичко да ми е готово и да Thank you.
Ето, може да не е платен. Сме готови, стига да спорим.